Здравейте! Аз съм Рахеля Карими от Фемин и ви приветствам на нашата първа работна среща по шиене. По време на срещата по шиене, жените, които нямат шевни машини вкъщи или нямат опит в шиенето, могат да се опитат и да реализират своите креативни идеи тук. Рахеле, днес имаме гост. Ще споделиш ли повече за него? Това е Юлия от Украйна. Тя би искала да покаже на участничките как да шият и кроят сами. Аз съм шивач и моден дизайнер по професия. Ще се радвам да помогна на жените. Днес ще шием красива рокля за малко момиче. Роклята на Елза. Другите участнички също имат идеи и аз ще ги подкрепя в тяхното изпълнение. Рахеле, кога и къде се провежда обучението по шиене? Подробна информация за обучението може да бъде намерена на нашия уебсайт. Нашата цел е на всеки 3 седмици да организираме работна среща тук в Фемин на улица Брахенфелда 45.